Всяка година при проучванията на крепостта Русо-Кастро археолозите събират всички намерени сред руините животински кости, които в последствие се предават за анализ на археозоолог. Така се добива представа каква храна са консумирали обитателите на този край от средновековна България. Тази годишният сезон предложи на изследователите доста изненади. Първата изненада е свързана с това, че за пореден път имаме нови животински видове, които се локализират по костните останки, животинските костни останки. Тази година това са птици, като така установихме, че средновековните хора са консумирали пеликани, бекаси, гривеци и също така има и кости от врана, което така е една изненада за нас, понеже враната не е известно да се използва в някое меню, но пък за сметка на това тя е много красиви пера. Те са едни много изящни синьо-черни пера, така че е много възможно тя да е ловена и заради пераци, които в последствие да се ползвали за украса. Получени са и много данни за животните, които са ловувани около крепостта. Традиционно най-голям процент са дивите свине и елените, различните видове елени, елен лопатар, благороден елен, сърни, срандаци и много други животни, разбира се. Но тази година имаме много големи екземпляри имаме от дивите свине. Едно от дивите прасета е достигало 101 см височина, което е така много, много високо, дори за днешните размери. Най-много се е консумирало месо от домашни свине, овце, агнета, говеда и кози. Множество кости са намерени и от домашни птици. Една от най-големите риби, уловена от средновековните обитатели на замъка Русо-Кастро, е сом, който е бил с тегло около 10 кг.